Това са темите на Видинвест. С мен Калин Иванов. Здравейте! Какво ще видите днес? Мечтата беше космонавт или полицай. Реших, че по-ми е при сърце да бъда полицай. За честа под пагон и за човешкото лице на полицията. Ексклузивен разказ на най-коментираната професия. Моля да бъдете коректни, за да се види, че нивото на българската журналистика е на необходимото наистина ниво. Отново съмнения за манипулация на изборите за Видински митрополит и неправомерна агитация дни преди самият избор. Знае ли се вече кой ще седне на стола на дядо Домитиан? Интригата се задълбочава. Защо ръководството на БДИН Видин изгони най-добрите си играчи? Няма видински футболист, който да не е получил на 100% договореното между клуба и него. И така, за тях казват, че са смели, казват, че рискуват всичко заради една цел – опазването на обществения ред и сигурност. На какво са подложени видинските полицаи само за една нощна смяна? И за да е ясно на всички каква е цената на нашата безопасност, екипът ни провери от първа ръка за какво става дума. Следва професия полицай. Мечтата беше космонавт или полицай. Реших, че по-ми е при сърце да бъда полицай. И така над 20 години преминал през различни нива в системата на МВР, комисар Петър Петров сега е началник на охранителна полиция към дирекцията във Видин. И все още изпитвам удоволствие от работата си. В интерес на истината не съм загубил удоволствието от нея. Минути преди 20 часа, когато започва нощното дежурство, е време за набелязване на целите за вечерта. 29 декември съща напуснала дома си, издирва се по молба на родител. Същата обявена за местно издирване. Чувствам се добре, когато помагам на хората, въпреки че има и недоволни, тъй като полицията както е в помощ, така и санкционира. Тази вечер в екипът на комисар Петър Петров са младши инспектор Мартин Йорданов и новото попълнение в Видинската полиция младши инспектор Светослава Йонова. Макар и само от година и половина, нежната полиция по нищо не отстъпва на колегите си. Записах висшето си образование към национална сигурност и се мотивира да го работя. И успях. Може би някакво мотио. Макар и току-що започнала нощната смяна, предизвикателствата на нощта започват. Малко след началото на смяната, екипът вече работи по първия си случай. Блъсната жена на оживен булевард в Видин. Има ли място страха в тази професия? Не. Страх не бива да се изпитва от полицейския служител. Полицейския служител може да изпитва както всеки нормален човек. Разбирам ли, че не сте изпитвали страх? Сега. По време на работа не. Страх имам от зъболекар. И докато екипът проверява дали пострадалата е добре и вън от опасност, втори сигнал пристига на телефон 112. Мъж се притеснява от линч.
роми го изнудвали за пари и се закамват да го посетят. Вчера. Да, и искат пари от вас? Да. Да, рекен си пари. А дадохте ли до сега някакви пари? Давал съм, да. Знаете кои са това? Познавам го, да. Така този човек вече е под закрилата на полицията. Подаде жалба срещу изнудвачите, а полицаите предприеха действия. Добре е, когато виждаш удовлетворението на хората от свършена работа, професионална. При рутинна обиколка малко преди полунощ полицейският екип се натъква на добре познати лица и тримата от ромски произход, криминално проявени и без лични документи. Къде отиваш? При Любо ли? Трябва при Любо се прибирам деша. Нямате лъжинка? Не знаеш, че лъжа, Мартин? Там ли ще спиш? Там е, там. Не, пил се на гътамо от малата, пил се. Какво си пил сега? Мол! Мол! Вино, мол! Мол! Вино да пил. Виж какво са ми направили, стигни турмалата, гледай, виж какво са. Този път не са крали, но отнесоха актове за това, че са без документи. Случаи като тези не са рядкост, разказват полицаите. Преди повече от 10 години бяха получили сигнал за гол мъж, който гони деца. Съответно, мястото, където ставаше това нещо, беше близо до дирекцията, става въпрос за пазар Капия. На място установихме наистина гол мъж с саморъчно направено платно отпред, който ни се представяше за Тарзан. Съответно се казва, че става въпрос за психично болно лице. И въпреки, че комисар Петър Петров, както и младши инспектор Мартин Йорданов, имат зад гърба си над 20 години служба в системата на МВР, разказват, че всеки ден за тях е предизвикателство. Обичат това, което правят и вярват, че да бъдеш полицай не е просто работа. Дълг и чест. Чест, достоинство, призвание. С мен най-важно е да се повишава доверието на хората в институцията, която представляваме. Искам да помагам на хората и да опазвам обществения ред. Тук е моментът да благодарим на всички, които спомогнаха този материал да стане факт. От името на Вининвест благодаря на всички, които помогнаха, още веднъж казвам, от областната дирекция на МВР в Видин. Темите обаче продължава. А какво ще видите до края? Моля да бъдете коректни, за да се види, че нивото на българската журналистика е на необходимото наистина ниво. Отново съмнения за манипулация на изборите за Видински митрополит и неправомерна агитация дни преди самият избор. Знае ли се вече кой ще седне на стола на дядо Домитиан? Интригата се задълбочава. Защо ръководството на БДИМ Видин изгони най-добрите си играчи? Няма видински футболист, който да не е получил на 100% договореното между клуба и него.
Отново съмнения за манипулация на изборите за Видински митрополит и неправомерна агитация дни преди самият избор. Знаете, първият етап от избора ще бъде на 28 януари. Какво всъщност се случва, сега ще разберем от нашия репортер Ирена Василева, на която казвам здравей, Ирена. Обясни ни за какво става въпрос и къде си. Здравейте, намираме се пред нотариална кантора тук в града. До мен е Владимир Велков, който е инициатор на Facebook групата България иска епископ Поликарп за митрополит на Видин. Кажете ни, защо сме тук? До мен като организатор и създател на тази Facebook група достигна притеснителна информация от членове на групата, че изборите на 28 януари за Видински митрополит, на които ще гласуват 30 човека епархийски избиратели, са манипулирани, вота е купен, наредено им е за кого да гласуват и те няма да гласуват по съвест, а ще гласуват така, както им е казано отгоре. Което е недопустимо, понеже последните 4 месеца Видин категорично показа с Facebook групата ми, с подписката внесена синода, с 6565 подписа, кого иска само и единствено за Видински митрополит, това е епископ Поликарп. До мен достигна информацията, че той дори няма да бъде включен в списъка и избран в тези двама. Да. Което е, няма обяснение. Това е безпрецедентно. А защо сме тук? Какво правим в момента? В момента аз запечатах плик с тази информация, с имената на двамата епископи, които ще бъдат избрани, техните конкретни имена. Пликът ще бъде на съхранение при нотариуса и ще бъде отворен на 29 януари в мое присъствие, в присъствието на медии и на обществеността. И тогава ще се прочитат двете имена. И ако тези две имена са същите, тогава вече трябва епархийските избиратели да дадат обяснения, а Светия Синод да се самосезира и да касира тези избори като незаконни и нелегални във Виен. Разбрахме също, че в деня, в който ще се разбере кой ще бъде обявен за митрополит на града, вие ще имате мирен протест. Да, абсолютно мирен протест. Очаквам няколко стотин души, поне 500 са потвърдили присъствието си и ще бъдат от цяла България, което е показателно. Хора, които са на 400 км от тук, въобще не ги касае кой ще бъде новия видински митрополит. Те изразиха своята подкрепа, като видяха нашата кауза, тази безпрецедентна любов, подкрепа, демонстрирана от видинчани и жителите на Видинска епархия. И затова те ще дойдат тук на собствени разноски, само и само да ни подкрепят. Очакваме и контрпротест по информация пак от групата, на хората, които са срещу нас, нашите врагове. Предполагам, че има инсинуации, ще се опитат да ни провокират. Ще има полицейско присъствие, нашия протест ще бъде мирен, ще се помолим с молитва за успех, ще бъде прочетен от свещено служител. Затова епископ Поликарп да бъде избран за видински митрополит и по този начин да се осъществи волята на народа. Припомняме, че на 28-ми ще бъде избран митрополит за град Видин, а ние от екипа на Видин Вест ще бъдем там на място и ще следим всичко по-интересно, за да можете и вие да го видите. Разбрах. Да, наистина ще направим съпричастни нашите зрители на всичко по-интересно от бдението. Като заговорихме за протести, на линия ще сме и на 27-ми, когато Гражданско обединение Единни за промяна вдигат протест с искане за скоростен път до Видин и тунел под Петрохан. Знаете, показвали сме ви тази тема. Всичко по-интересно от двата протеста ще видите в извънредни издания на темите в събота и неделя. Тоест, следващата седмица темите ще бъдат с два епизода в събота и неделя и ще бъдат посветени на тези протести, така че ни очаквайте всичко по-интересно от това в събота от 18 и неделя от 18, така че ще бъде интересно, не ни пропускайте. А сега още една тема. Отново напрежение в футболния клуб в Видин. Бдин. Топ играчите на клуба Александър Соколов и Цветан Цветанов спрякор кебапа бяха изгонени от клуба. Каква е причината на гости след малко в студиото при мен ще бъде Александър Соколов. Но преди това знаете, че предаването направи с помощта на програма Достъп до информация мащабно разследване през август, в което търсихме отговор как се харчат обществени средства за спорт във Видин. Спомняте си, целият август показвахме какво се случва. Особено внимание ни привлече тогава футболния клуб във Видин, където отиват най-много средства.
точни и ясни отговори не ни дадоха, но в едно бяха сигурни. Управителният съвет тогава ни каза, че няма място за притеснение, че всички футболисти получават това, което им се дължи. Нека си припомним и веднага след това в студиото до мен ще седне Александър Соколов. Вече ви разказахме как се разпределят парите за спорт във Видин. Парите взети от нашия джоб и пари потънали някъде в нечии ръце. Аз упражнявам този контрол. Затова съм кмет. Разполагаме с всички видове документи, но те се намират в общината. Защо? Има ли футболисти, в смисъл футболистите без договор или са? Значи това е аматьорска група и съгласно решение на Общински съвет за изразходване на субсидиите имаме право да плащаме стипендии. Ако сте обективна мнение, медия, и ако имате почтеност, идете при футболистите. Идете при футболистите. Идете при футболистите и ще видите, че няма нито, аз това съм го проверявам най-редовно, всеки футболист, за да получи някакви средства от ДИН, се подписва на ордер и се дублира в форма 19 подпис. И няма мъртви души. Няма мъртви души. Няма надписване, няма отразяване заплати на несъществуващи хора. Това са само реални действуващи футболисти, които и в момента са в отбор. След разследването от НАП извършват светкавична проверка и веднага след това запорират сметката на отбора. Така футболистите остават без заплати и напрежението се покачва. Това ли е най-важното в момента? Сметките са запорирани заради стари и нови задължения относно осигуровките на част от персонала. В какъв размер са? Може ли да не така? Мисля, че не е необходимо размера, не е страшен. Не е страшен, но на фона на това, което е в момента, малко ни затруднява да го отделим, тъй като, знаете, субсидията беше... Айде да кажем, то никой не е имал достатъчно и на нас не беше. Очаквахме приходи от фирма, която не осъществи, макар че нямахме официален договор, не осъществи превеждането на тази сума. И което ни затрудни малко. Напрежение заради... Значи, чак напрежение не мога да кажа, но знаете, че не е приятно да имаш да взимаш, да не си го получил. И има така... Не са на 100% мобилизирани, което е нормално. Но въпреки всичко мисля, че ще излезем в най-скоро време. Така да. Се оказва, че иначе изрядността, за която ни увериха както адвокат Цецо Иванов, така и изпълнителният директор, не е толкова изрядна. Късно вчера кметът събра хора от големия бизнес във Видин, за да искат пари за клуба. Два часа след срещата, изненадани от присъствието на екипа ни, градоначалника се измъкна от ситуацията, като обясни, че се търсят средства за развитие на детско-юношеската школа. Ние обаче няма да спрем до тук и ще продължим борбата за правото на всички, които си плащат данъците, да получат достъп до информация за какво са изразходвани парите им. При мен в студиото сега е Александър Соколов, на който казвам здравей и добре дошъл в студиото. Съжалявам, че по такъв повод те поканих. Съжалявате или не, положението е това и сме длъжни да се съобразяваме с него. Казахте, че сме си тръгнали. Не, не си тръгнахме. Изгониха ни. Защо? Защото отивахме съвсем коректно и човешки да си поискаме парите, които сме си заработили. И те ни отговориха, защо мрънкаме, всичко е наред, като сме получили пари на 5 януари.
Да, 5 януари получихме пари за октомври. Това, ако може да се нарече наред, за тях окей, но за нас не. Защото ние си имам семейства, които храним и те разчитат на нас. Всеки, който се прибере от работното си място, следователно трябва да занесе пари вкъщи. Така е. Другото, което казахте, че казали нямало напрежение, не, напротив, има. И благодарение на нас, футболистите, напрежението се потоляваше. Всеки път си казахме, ние сме от Видин, града заслужава повече, трябва да стиснем зъби, трябва да играем с пари или без пари. Факт, не е първия път, който е имало затруднения. И преди сме изпадали в дупки, затруднения. Ръководството също са правили компромиси, не само ние. Но жалкото в случая е, че отидохме като хора, те се отнесоха не като хора с нас. И на тях също им задавах въпроса по какъв критерий решиха, че точно ние двамата трябва да сме хората, които трябва да напуснат клуба и защо трябва да се случи. Получих отговор, който мен специално не ме удовлетворява. Какво ви казах? Причините били комплексни. Задавах въпроса какво значи комплексни причини. Вие двамата искате да смените треньора. Това не е причина, не е факт, не е истина. Тоест вие не искате да смените треньора? Дори да не можем да се сработим с него, това е мнението на 9 видински футболисти. Проблема е, че ние двамата изказахме мнението на момчетата, въпреки че когато сме говорили за този проблем, ние сме били заедно и деветимата. И нали се сещате, че когато се съберат 9 човека да говорят едновременно, ще настане един хаос. Така е. Следователно, коментирахме си го часове наред, преди това бяхме заедно и се разбрахме по този и този и този и този въпрос. Имахме решения и знаехме какво искаме да питаме. Ние взехме решението аз и кебапа да... Кебапа е Цветан Цветанов. Цветан Цветанов. Точно така. Взехме решението да говорим, да бъдем говорителите на групата. Отидохме и съвсем човешки казахме, че си искаме нашите пари. Не си тръгваме от отбора. Ако не ни се изплатят до 15 януари, просто няма да ходим на тренирана. Защото не можеш да ходиш и да работиш постоянно без пари. Не може. Казват, че всичко е наред и всичко не било изплатено. Не, не е така. Преди няколко минути ви споделих, че изплатиха ни пари за октомври, януари месец. Месеци закъснение. Което аз не смятам, че е правилно. И ако има един гласуван бюджет, според този бюджет те трябва да си направят реална равносметка, за да им стигнат парите за цялата година. Не може от края на юли месец да се почват едни закъснения, едни дилеми, едни лъжи и всеки се изнервя, защото не сме лъгани веднъж и два пъти. Всяка седмица е петък. Всяка седмица ние чакаме да стане прословутия петък. За да ви изплатят... Точно така, възнагражденията. Възнагражденията. Точно така. Да, обаче този петък не идваше. И в един момент, когато застанахме твърдо за това, че си искаме парите, те решиха да се опитат да ни разбият. Тоест да разединат отбора. Точно така. Защото успяха ли? Не са успяли, няма и да успеят. Това няма как да стане, защото първото, което е, ние всички сме от Видин. Като казвам всички, имам предвид и тях. Обаче с момчетата сме от деца заедно. И когато и да се е случило нещо на някого, винаги сме си помагали. И на тех би трябвало да им бъде ясно, че когато изгонят един, двама, трима или четирима, няма значение колко да сме, всеки ще застане за други. Независимо пари, независимо проблеми, тук вече идва въпроса за чест и достоинство, която всеки човек има, но някои решават, че могат да си я продадат и си имат цена. Може би всеки си има цена, но нашата не е такава, че за 1000 лева да обърнем гръб на приятеля.
които ще останем приятели за напред. Дали ще има Дин Видин или няма да има Дин Видин, не е големия проблем и голямата тема. Проблема е такъв, че системно в годините наред винаги са казвали, че всичко е наред, а никога нищо не е било наред. Защо се случва така? Вие като човек, който е години наред там и е един от факторите в този клуб, за да вземете такова решение, значи наистина, както се казва, ви е дошло до гуша. Да, може би прав сте, но малко меко се изразявате, ако мога така да кажа. Дошло ни е до гуша преди много време, но мисълта, че сме видинчани, мисълта за футбола, за спорта и за Видин ни държеше сплотени, играхме и с пари и без пари. Имало е моменти, когато е имало пари, но ако има един момент, в който има пари, има 12, в които няма. И те решават, че ние искаме да бойкотираме целия клуб. Те визират мен и Кебапа, че ние сме тарторите на отбора. Не, няма тартори, няма групи, няма разделения. Ние сме, може би, защото съм обикалял доста отбори. И сме единственият отбор, в който когато дойде външно момче, един час след като е дошъл, всеки път се казва, не мога да повярвам каква е обстановката. Никога не сме позволили нито един външен футболист да се почувства външен. Не на място. Никога. Това няма как да се случи в нашия отбор. Защото първото, което е в нашия отбор, има млади момчета и малко по-възрастни момчета. Но всички са мъже, независимо от годините си. Винаги сме се отнасяли един към друг с уважение и респект. Знаете, на всяко работно място понякога има конфликти. Но да, това е неизбежно. Ако не се караш с никой, значи нямаш мнение. Не можеш да си удобен на всички. Няма как. Няма как да бъдеш удобен на всички. Ти предполагам го знаеш доста добре. Определено го знам, да. Да. Какво предстои от тук на следния? Аз не знам как да продължа разговора, защото това... Има ли начин, по който може да си вземете дължимото? Най-малко. Има ли път назад да се върнете отново там? Дължимото, имаме уверението на господата от ръководството, че ще си го получим. И то не е специално сега не се получи. Това го имало и преди. Ако някой, независимо дали е в клуба или не е в клуба, тръгне си по ред причини, който каквото си е заработил и е заслужил, ще си го получи. Но сега не се е случвало. Никой не си е получил това. Който си е тръгнал от отбора и е имал да взимал пари, не си ги е взел. Няма такъв човек. Ако го намерите, да дойде да ми каже, сигурност го познавам, който и да било той от тук, който си е тръгнал и комуникирали сме си. До ден днешен поддържаме контакти с повечето момчета, често или не, чуваме се. По всички краища на България са и... Какво ви кажа? Се смея, но това никак не е смешно. През лятото, може би знаете, че правихме едно, да кажем, един експеримент, колко прозрачни са спортните клубове в Видин. И тогава ни казаха, срещнете се с футболистите и вижте, че при нас всичко е наред и няма неизплатени заплати. Ако бяхме се срещнали с вас, щяхте ли да ни кажете, че имате неизплатени заплати? В този момент, когато е било разследването, явно и те са се сбързали да си вършат повече работата. Наистина знаехме, че има нещо такова, защото реални 100% обяснения не са ни давани. Какво се случва, кой ги разследва, какви експерименти са били и така нататък. Знаехме, че има медиен шум и интерес около това как се харчат общинските пари в футбол. И въобще в спорта, но конкретният случай беше в футбол. Ако тогава бяхте ни повикали, който и да повикате, тогава наистина не ни се дължаха пари. Дължаха ни се, но стана бързо так и изплатиха каквото имаше да се изплаща. Но това беше моментно и инцидентно, може би благодарение на вас се случи така. Значи по-често трябва да... Може би по-често.
веднъж месечно мисля, че е достатъчно, ако се случва. Това е ужасно. И ужасно или не, ситуацията е такава. Имаше... Кмета направи среща с бизнеса, който помоли за пари, за да може да ви се осигурят възнагражденията. Поне тогава не се ли случи така, че да ви се изплатят тези пари? Пари от бизнеса са дадени. За кого? Може и да са дадени пари от бизнеса. Може и така да е. До нас пари от бизнеса, от тази среща не достигнаха. Дойдоха някакви пари след може би 2 седмици или 20 дни. Не мога да конкретизирам периода, защото може да ви излъжа. Дадоха ни по една заплата. Точно така, по една заплата ни дадоха и казаха, ето това са парите, които събрахме. Конкретизиране, откъде са, какво са и що са, не сме получавали. Задавахме въпрос какво се случва с парите, които казаха, че бизнеса ще осигурява. И целта на цялата среща беше подпомагането на футбола, не инцидентно. Целта беше да се намерят фирми, които ежемесечно и ежегодишно да допринасят финансовото стабилизиране на футболния клуб. Като това е работа на управителния съвет. Да. Управителният съвет трябва да се бори за благото на отбора. Дали ще бъде материално или финансово, това е тяхната работа. Управителният съвет постоянно през няколко месеца се сменява. Той член си заминава, идва друг. Общо взето хората, които се опитат да направят нещо по-различно от мнозинството, си тръгват. Точно така се получава. Нали не ми го казвате това, защото в момента сте обиден от всичко това, което ви се е случило? Аз, че съм обиден съм. Това е безрезервен факт. Но нещата, които говоря, няма как да си ги измисля. Не, аз не твърдя, че си ги измисляте, просто... Казвам го, защото е така. Казвам го, защото... Неудобните си тръгват от това. Абсолютно така е. Винаги сме си мълчали, винаги сме били в подкрепа на тях и сме си били в отбора. В момента, в който решихме да изразим гласност пред тях, не пред медиите, пред тях, и те решиха да ни гонят. Пред кого? Към кого отидохте да си поискате заплати? Господин Цецо Иванов. Защо пред него? Ами защото с него са ни договорките, кой колко пари ще взима и кога ще се ги получава. Той ни дава парите. С него се оговаряш кога и колко пари ще взимаш. Дали ще взимаш бонуси, дали няма да взимаш бонуси. Разбираш с него и всичко е наред. Не знам какво да кажа. И тогава аз ще кажа още нещо. Кажете. Интересува ви защо сме отишли при него, нали? Да. Отговорих ви така, както всеки един от нас би ви отговорил. Какъв е Цецо ли? Цецо Иванов реално погледнато помагал ни е. Не веднъж и два пъти. Помагал ни е, наистина е така. Да, той в интервю за нас каза, че ако общината дава 100 000 лева, той дава останалите. Поне така каза при нас. Винаги е казвал такова нещо и винаги вадил лични средства. Колко, не мога да ви кажа. Откъде са дошли също. Но идва, казва, ето момчета, допринасям за отбора, изплащам си, ето, Елис Хикс възнаграждението, кой колкото има да взима и кой каквото се е договорил. Обаче в един момент, като отивахме при него да си поискаме парите, той каза, добре, ще видим. Спокойно. Всичко ще е наред. И след около 24 часа разбрах, че съм изгонен от клуба. Ако това значи, че всичко е наред, значи
всичко е наред. Не знам. Ужасно е. Аз, уважаеми зрители, мисля, не знам как да реагирам в момента, но очаквах. Така, да чуят тези неща. Но сега в момента има ли... Как реагират вашите съотборници в момента? Те застанаха ли зад вас? Плътно зад нас застанаха всички момчета. И ще бъдат плътно зад нас. Така ще бъдат. Да разбирам ли, че в момента видински футболисти вече няма в отбора? Нито един видински футболист няма в отбора. Има видински футболисти, но те са от юношеската школа. От мъжкия отбор не присъства. От есента, която финиширахме, есения полусезон сега преди зимната пауза, в момента на стадиона от този отбор има точно един човек. Той е от Враца. Мартин Димитров му името. Момчето няма как да не се върне. На него това му е препитанието и на него му обяснихме няколко пъти, че не искаме да го ангажираме с това да бъде с нас. Той също е солидарен и съпричастен, но не е неговата борба това. Преди дни излезе публикация в БНР, че един започва подготовка с 15 футболисти. Кои са те тогава? Един започна подготовка. Ако не се лъжа, дори с 18. 18? Да. Може и аз да греша. Да. С 18. Uh-huh. И всичките момчета от въпросните 18, като изключа Мартин, дойде едно ново момче, което срещали сме се по терените, но не го познавам добре. Uh-huh. Останалите 16 човека са ученици от училищата ни, намиращи се в старшата възраст на клубния отбор. И най-вероятно новото лице на мъжкия футбол. Никой няма нищо против децата, ние даже сме за... Винаги сме ги посрещали с отворени обятия, винаги сме се опитвали да ги научим на нещо, на това, което са ни учили нас, нашите батковци. За да... като излязат на терена, да им е по-лесно. И не само на терена, където и да сме излезли по града и кощета на дискотека, като ги видим някъде, винаги елате при нас, заповядайте. И всеко едно момче винаги говори на ти с нас и какъвто и да му е проблема, идва и го решаваме. Никога не е отишло при ръководството, защото не може да стигне до тях. Идват и ни питат нас. Бацоки, така ми казват. Бацоки, ще отидеш и я питаш. Кога ще си взема премията, ще си взема ли премията, няма ли да я взимам. И аз отивам и казвам така и така. Това вие сте били гласа на... Абсолютно точно така. Така е било винаги. И гласа го му запушиха уста. Така ли го разбирам? Да, защото за първи път не бяхме с тях. Казаха, че се опитваме да ги изнудваме. Моят отговор веднага беше... Какво значи да изнудваш един човек? Аз мога да изнудвам теб за пари, които не съм заслужил. С нещо, компромат, каквото и да било, но не съм ги заслужил. Mm-hmm. Мога ли да те изнудя за нещо, което ти ми дължиш? Мисля, че не. Не. Така е. Идвам и ти казвам, че си ги искам парите. И ако не ми ги дадеш, няма да дойда на работа. Както искаш, така го възприемай. И това е част от което ви казах преди малко. Всичко ще е наред, не се притеснявайте. И след 24 часа бяхме отстранени от отбора. Добре, не ми се иска така да приключим. Какво възнамеряваш да правиш тук на сега? Ако конкретно ме питате... Не те питам какви са бъдещите творчески планове, питам те какво... Какво смятам да правя? Ами, смятам да продължа напред и с Бдин Видин и без Бдин Видин. Боли ме вътрешно, че не съм в отбора, но ме боли още повече, че тях не ги боли за Бдин Видин. Тях имам предвид, не всички, има няколко човека, които искат да направят промени, имат различни виждания и различен подход към нас, те могат да комуникират с нас.
те говорят с нас, но те са много малко хората и не са... Нямат гласа, може. Абсолютно точно така. Те нямат гласа да направят каквото и да било. Не знам какво да кажа наистина. Благодаря ти още веднъж за това гостуване. Така се разделяме. Останете с цели информационен поток на vidinvest.com, а на нас може да ни пишете на добре познатия имейл vidinvest.com, на gmail.com и на телефон 087-842-4874 за всякакви сигнали. Пак отново повтарям, призоваваме кметът на община Видин да се намеси и да провери какво се случва. И отправяме покана към управителния съвет на Видин за позиция. Благодаря ти. Всъщност.